Австрия реагира предпазливо на новините от България и Румъния. Вътрешният министър нито потвърди, нито отрече, че е постигната договорка. Герхард Карнер е цитиран от държавната медия ОРФ, че преговорите с двете страни още продължават. Вътрешното министерство припомня и условията на Виена, а именно увеличаване на капацитета на мисията на Frontex, повече пари за затягане на външните граници с пари от Еврокомисията, както и затягането на контрола над бежанците, искащи убежище, особено афганистанци и сирийци. Сега по темата включваме дипломатът Стефан Тафров. Здравейте, господин Тафров. Здравейте. Много се изговори по темата и вчера от българските политици и с тези реакции, които идват от международен план. Какво можем да обобщим? Може ли категорично да се говори, че такава е договорката, че март 24-та влизаме в Шенген по въздух и вода, обаче ще почакаме за сухопътните граници поне година още? Нищо не може категорично да се каже на този етап, защото преговорите продължават. Това ясно го каза Мария Габриел. Да, просто румънците избързаха, като започнаха да говорят за очертаваща се сделка. Това е много вредно в дипломацията, особено по въпроси... А стратегия ли е това? Дипломатическа стратегия ли е това? Не мога да довърша, извинявайте. Особено по въпроси, които имат вътрешнополитически значения, както е случая с Австрия. Там австрийската прогресивна партия, т.е. крайно дясна антиимигрантска партия, води в проучванията за общественото мнение за изборите, които ще станат до година. И разбира се, всичко това е свръхчувствително. И нейният министър на вътрешните работи е конкурент, е представител на нейния конкурент Австрийската народна партия. Очевидно е, че когато говориш по време на преговорите, това ще предизвика реакция. Така че изтичане на информация, аз дори не съм проследил какво е станало в Румъния, не помага на цялата работа и затова всякакви обсъждания на тази тема са доста преждевременни. А това възможно ли е да се приема като тяхна дипломатическа стратегия? Да бъде изнесена тази информация, защото тя просто не е изтекла, доколкото разбирам аз, преди да излезе в изданието, въпросното медийно издание в Румъния, на практика информацията идва от източници на Вътрешното министерство. Не знам как е станало и само казвам, че този, който го е направил, е сбъркал. Пак казвам. Не помага нито на Румъния, нито на България, нито на Австрия. Има ли шансове според вас до края на годината в продължението на тези преговори, за които заяви Мария Габриел вчера, че тези преговори все още са в ход, т.е. те продължават, не са завършили, България да се окаже пълноправен член на Шенген? Или по-скоро всичко не? Е възможно, не знам. Всичко е възможно и колкото по-малко се говори публично за тези неща, толкова по-добре за влизането ни в Шенген. Това е което знам. Каква е оценката ви за работата на нашите дипломати тук? Много висока. Очевидно е, че има напредък. Оценката ми е много висока. Тук роля има, разбира се, българската дипломация, външния министър, премиера, депутатите, народните представители, които приеха законите, които направиха възможни този очевиден напредък, този много вероятен напредък. Тъй, че трябва да бъдем позитивно настроени, но е рано още за фанфари, за всичко. Нека да видим конкретни резултати и тогава ще обсъждаме. Сега трябва да кажем, че влизането в Шенген по този начин, поетапно, за който се говори усилено през последните дни у нас, за нашата държава, всъщност не е безпрецедентен случай. Напротив, Австрия е влязла на два етапа, Словакия е последният такъв пример. При двете държави обаче етапът между периодите е между 3 и 4 месеца, т.е. сравнително бърз е този период. Пак сме в сферата на хипотезите. Има ли резон според вас в тези критики за сухопътните ни граници в контекста на мигрантската вълна, на мигрантите, които пропуска България? Има резон, разбира се, защото, както каза Европейската комисия, България защитава добре външните граници на Европейския съюз и е в пълното си право да се присъедини към Шенген. Тъй, че, впрочем, исканията на Австрия, които не са някакви
допълнителни, са по-скоро в посоката, които и ние имаме, те са да се засили подкрепата финансова, логистична и всякаква човешка чрез Frontex, подкрепата на Европейската комисия към България, която е, има граница с Турция, откъдето идва основния поток от емигранти. Така че в този смисъл има съвпадение на интересите между България и Австрия. И още нещо, понеже вчера слушах и Милен Керемечев, дипломат, бивш замминистър на външните работи. Той беше доста конкретен в това, че няма как да пречупим нагласата в Австрия и да промени решението си толкова бързо, че 2025 година да сме пълноправен член на Шенген. Нещо повече, той запита как се доказва, че тези мигранти, които стигат до Австрия, всъщност са преминали през България. Че на свидетелски данни и разкази, на практика това не може да се докаже. Приемате ли, припознавате ли една такава позиция анализ? Вижте, това, което припознаваме, вътрешно-политическия контекст в Австрия, за който вече споменах. Оставете се на мястото на австрийските политици, които се борят за гласовете на избирателите в Австрия, за които масираното присъствие на мигранти е проблем. Това го признават всички партии в Австрия. И съответно, всеки жест, който може да се представи като така засилване на този мигрантски натиск, губи гласове на тези политици, на тези партии. Тъй, че това е основният контекст. Той не е само в Австрия, той е в цяла Европа. Бяхме свидетели съвсем през последните дни, че във Франция се прие един много дискусионен нов закон за миграцията, именно за да се спре възхода на партията на Мария Ле Пен, която паразитира върху тези настроения на хората, които се плашат от миграцията. Не без основание, впрочем, защото много страни са стигнали предела на своите възможности за приемане на мигранти. Но понеже заговорих, извинявайте, за Франция, искаме си, и това е много пряка връзка с темата за миграцията, да припомня начина, по който стана махането на визите за българи по време на френското председателство на Европейския съюз. Това е много важен момент. Тогава аз бях посланник във Франция. И в голяма степен роля изигра тогава напуснали ни буквално оня ден виш-председател на Европейската комисия Жан Делор, най-великия, най-влиятелният председател на Европейската комисия, който е, впрочем, едно от делата му е подписването на шенгенските споразумения. То се подписва по негова идея, по време на неговия мандат. Тогава ставаше дума България, визите за българите да бъдат премахнати преди визите за румънците. И то така стана. Но за Франция, която има традиционни исторически връзки с Румъния, това беше много трудно, разбира се, решение. То тогава председателството беше много влиятелно, а тя беше в председателството. И тогава Жак Делор имаше разногласия вътре в самото френско правителство. Министерството на външните работи искаше България и Румъния да влязат едновременно. Министерството на вътрешните работи казваше, ама България готова, Румъния не е. България може да влезе. И в френската система тогава решението се взима от министър-председателя. Тогава той беше Лионел Жоспен. И Жак Делор, когато беше близък, му се обади. Лионел Жоспен буквално на вечерията на решаващата среща в Брюксел каза: България влиза, Румъния остава за една година. Това е нещо, което може би трябва да си припомним, че когато сме готови, и причината тогава беше, че правителството на Иван Костов тогава беше подготвило България технически. Сега, струва ми се, ситуацията е много, много сходна. Ние сме готови технически. И това е най-силният аргумент на нашите... Някои ваши колеги дори казват, че от 2011 година сме подготвени и сме постигнали абсолютно всички критерии, за да бъдем приети в Шенген. Очевидно обаче буксуваме все още повече от десетилетия.
Да, но има напредък. Това е добрата новина. Новините. Да. Това е новините. Има напредък, има пробив. Австрия, след решението на Холандия, Австрия остана в изолация в рамките на Европейския съюз. Тя не може, това, особено за една страна като Австрия, не може да продължава вечно. Много е неудобно от дипломатическа гледна точка да бъдеш в изолация. И Австрия със сигурност не иска това. Върху нея със сигурност има натиск от големите в Европейския съюз, и от Германия, и от Франция. Ако щете по геополитически причини, да промени позицията си. Разбира се, като се вземат предвид тези настроения вътре в австрийското общество, които са абсолютно разбираеми. Но аз смятам, че тъй като ние сме готови и тъй като очевидно ще има повече подкрепа и от Европейската комисия за опазване на нашите граници, перспективите са по-скоро добри. Да, но. Тъй че, но нека, пак повтарям, да не обсъждаме много преди, докато нашите дипломати водят преговори. Защото прекалената публичност на подобна тематика, изнасянето на информация по време на преговори вреди. Вреди на нашите интереси. Това приемам, че е съвет към онези, които се занимават с преговорите и могат да изнесат такава информация, а не към журналистите, защото като излезе вече информация... Не, разбира се, вие вършите вашата работа. Точно така. Но ако няма... Разбрах ви, да. Ако няма течна информация, съзнателен или несъзнателен, това не мога да кажа. Нещата биха се получили по-добре, според вас. Да, биха се получили по-добре. Но пак казвам, действително в момента България действа като едно. Всичките институции, нейни институции работят както трябва. Поздравявам правителството и парламента за неговата активност по въпроса. Мисля, че те ще доведат до добри резултати. Благодаря ви, господин Тафров. Пожелавам ви една здрава година за вас и вашите близки. И до нови срещи до година, както се казва. Всичко с здрава енергия и дай Боже повече добри новини. Успешна нова година ви желая. Благодаря ви.